от Варненската група против добива жестов газ за чиста България. Накратко с една дума, кое предизвика нашето възмущение. Групата е създадена от майки през 2011 година по повод на намерението тогава на Шеврон да добива шистов газ. И ако си спомняте, тогава една от сондите беше в центъра на града. По проект. Не беше ясна технологията, нищо никой не знаеше. Тогава имаше една кампания, която доведе през 2012 година до приемане на мораториума, който беше допълнен през юни 2012. Понеже не всички са специалисти, искам да кажа с две думи, че след този мораториум в България са забранени не само за добив, а изобщо да се пипат слоеве, в които гъста се съдържа в много малки пори, и тя сама не може да излезе оттам. Тоест, вие трябва да стимулирате слоя, за да изкарате газ. Смисъл на мораториума е да забрани всякаква друга технология, освен хидравличния фракинг, която води до неконтролируеми значителни отрицателни процеси. Отрицателни последствия не само за природата, но и за човешкото здраве. Малко история за инвеститора и неговото предложение, което подлежи. Имаме малко проблем с озвучаването. Инвеститора е Русгеоком БГ АД. Това е не руска фирма. Това е руска фирма с 4 работещи в нея, които са и собственици. Информацията, която ви казвам, е от търговския регистър и е в резултат на дадени отговори по време на обществените обсъждания. Ние сме били на две обществени обсъждания в село Рогозина и в село Черноокого. Направихме се труда да изчетем доклада, който е повече от 800 страници. Направихме се труда да се консултираме с много специалисти. И тъй като тая материя все пак не ни е непозната, за нас този доклад е абсолютно.